добре ще бъде да останете с нас през следващите часове. Промени в закона за българското гражданство, внесени от Движението за права и свободи, станаха причина за скандал между Обединените патриоти и ДПС. От движението искат да се придобива българско гражданство, ако човек има родител български гражданин или починал като български гражданин. Обясниха, че целят прекратяване на дискриминационни практики, които са забранени от Евроконвенция. Патриотите опонираха, че ДПС искат да получат още 2 милиона гласа от Турция. Припомниха, че въз основа на доброволните спогодби и селниците нямат право да възстановяват гражданството си. Предложенията на ДПС бяха отхвърлени. Добро утро на Хамид Хамид, заместник председател на парламентарната група на ДПС, един от вносителите на законопроекта. Добре дошъл. Внесените от вас промени в закона за българското гражданство, всъщност какви групи хора касаят? Само и селниците по спогодби от 50-те и 60-те години между България и Турция? Или, не, точно тези хора ни касаят. Напротив, там където има лишаване от българско гражданство или те, които са си ги загубили по някакви спогодби, закона не третира тях. Те придобиват българско гражданство по общия ред. Нашето предложение е за тези, които имат родител с българско гражданство или възходящ, или той е починал като български гражданин. Тук не говорим, че този възходящ по никакъв начин никога не е загубвал своето българско гражданство и той е българин по смисъла на нашата конституция. Говорим за децата на български граждани. И най-нормалното нещо е всеки, който се кичи на ревера като патриот, а видяхме, че ние патриоти нямаме, имаме псевдопатриоти, би се зарадвал този закон. Защото всеки, който е патриот по душа, трябва да милее за децата на българските граждани. Защото това не са само стотиците хиляди деца и внуци на български граждани в Република Турция. Това са десетки хиляди такива в Съединените щати, в Украина, в Русия. Знаете, преди време в Коми колко хиляди българи изключиха смесени бракове. Децата им нямат възможност по облечен ред да придобиват българско гражданство. Това е смисъла на закона и не случайно го прочетох поне три пъти от трибуната, защото псевдопатриотите не бяха го чели текста. Или ако има някой, който е прочел нещичко, нищо не е разбрал. Добре, и за това се обърнах и потърсих доктор Дариткова за медицинска помощ, защото наистина ми се струва, че те имат психиатрични отклонения. Не може да се реагира така, когато се касае за правата на български граждани. Сега, тук въпросът обаче, имате ли представа за колко хора става въпрос? За стотици хиляди. Каква част от тях са в Турция? Защото, нали, едното обвинение към вас е, че искате да го направите, за да поддържате електората си в Турция, който гласува за вас. Никъде в закона не пише, че става въпрос само за Република Турция. Обаче, огромна част от тези хора наистина живеят в Република Турция. Те живеят смисълта за България. Милеят за България. Искат да са български граждани, защото баща им или дядо им е български гражданин или е починал като български гражданин. Тоест, Българско народно събрание няма право да се отнася към тези хора като чужденци. Това са български граждани, просто нямат документ за българско гражданство. Тоест, става въпрос и не става като въпрос, пример. И не става въпрос за изселниците с погодби по никакъв начин. Става въпрос за децата и внуците на тези хора, на тези български граждани, които комунистическия режим изгони чрез етническото прочистване, наречено възродителен процес. Става въпрос за техните деца и внуци. Част от тях паднаха в жертва на този режим, дадоха живота си за демокрацията в България. Така че не приемам хора с психични отклонения да реагират така срещу деца и внуци на български граждани. И от тук, като изляза, ще проверя дали в клиниката на 4 километър има свободни места да ги настаним тези хора. Защото, вижте, това не е единичен случай. Виждате усилията на премиера да изпълнява това, което си поставихме за председателството. Да. Виждаме усилията да обединява, да присъединява. А те с изказванията си тук от медиите, от трибуната на Народното събрание, бламират самия премиер в изпълнение на мерките за председателството. Тези хора дърпат премиера назад и очаквам от премиера на България да вземе вече мерки срещу тях. Сега. Защото не може да звучи, когато присъединяваме Македония, когато искаме Западните Балкани да са в Европейския съюз и в НАТО, ние да палим искрата и да самозабравили се политици да говорят от
от медиите, че Македония е българска и че няма такава държава. Или пък, че един народ, две държави и други подобни опасни изявления. Да не говорим за маршовете, които организират. Искрено се надяваме кмета на София да не им позволи тази година да повторят и да потретят и за кой ли път да организират така наречения Луков марш, защото това ще бъде петно върху европейската визия на България. Сега, ако оставим обаче на страна емоцията, за да разбере добре аудиторията за какво става въпрос, можем ли да дадем някакви примери. Пример, става ли дума за този тип хора, които родителите им по една, втора или трета причина са имигрирали извън България през годините? Да. Независимо дали са в Штатите, в Съветския съюз, в Германия, в Франция, в Гърция, в Турция. И вие искате да облекчите процедурата техните деца, да, и внуци евентуално да получат българско гражданство, ако желаят. Те имат право да получат българско гражданство по общия ред. Нашето предложение е това да става по облекчен от закона ред. Ред, който се прилага в момента за тези лица от български произход, които нямат и никога не са имали българско гражданство. Защото... Говоря за нашата диаспора в Македония, в Молдова, безарабските българи. Разбира се, те имат право и ние подкрепяме това тяхно право. Не сме против те да получават. Искаме наред с тях, по същия облекчен ред, да получават право и децата на моите съученици, които в момента са в Чикаго. Децата са им американци, но един ден, когато поискат да се върнат в България, да могат да си вземат по облекчен ред българско гражданство. За това говорим. Говорим за нашите роднини, които по стечение на обстоятелства са отишли да работят в Коми, сключили са там брак, децата им са русначета или украинчета. В един момент тези хора имат правото да получат българско гражданство по облечен ред. Говорим за тези, които родителите им са починали в затворите по възродителния процес, след това са заминали за Турция децата им и техните деца са родили там и нямат българско гражданство. Говорим за паметта на дядо им, който е допринесъл за демокрацията в България. Няма как да не говорим за емоцията, защото с това живеят стотици хиляди българи с тази емоция. А защо тогава останахте вчера сами в пленарна зала при гласуването? Вие подкрепихте внесени от вас законопроект, ГЕРБ се въздържаха, БСП против, патриотите си заявиха, че са против. Защо останахте сами? От неразбиране, от нечетене на законопроекта. Никой не успя да вникне в смисъла на закона. Всеки тръгна да говори за виртуални милиони турци, които ще дойдат в България и ДПС ще управлява тази държава с помощта на Турция. Не, ДПС ще управлява България с помощта на българските граждани. Сега, заедно с вносители, депутати от Движението за права и свободи, предлагате и закон за задължителното депозиране на печатни и други произведения с мотиви, в който закон всъщност целите да са ясни, според мотивите, ясни финансовите източници към медиите. Защо преценихте, че сега е нужно да приемете този закон и сами ли ще останете или очаквате да ви подкрепят? Вижте, законопроектът е естествено продължение на промените в закона от 2010 година, когато се направи първата стъпка в тази посока и тогавашното Народно събрание прие издателите на печатни произведения да декларират действителния си собственик. Сега разширяваме обхвата на тази норма, като искаме всички медийни доставчици, включително и онлайн медийни доставчици, първо да декларират действителния си собственик, както и за всички да се декларират всички финансови приходи, които са на непазарен принцип. Дали сме дефиниция? Какво означава на непазарен принцип? Тук искаме да разделим нормалното финансиране на медиите чрез договора за реклама, срещу което се издава фактура, сключва се договор за реклама и контрола подлежи изцяло на Националната агенция за приходите. Но редица медии получават финансиране не срещу договора за фактура, а просто финансиране. Обществото трябва да знае откъде идва това финансиране, за какво е, срещу какво е. Тоест имате предвид, например, договори с неправителствени организации, с идеална цел, фундации и други такива. Имаме предвид всяко финансиране, включително еврофондове,
държавна субсидия и така нататък. Нямаме никакви намерения да ограничим това финансиране. Искаме информираност на обществото. И се учудвам на някои анализатори, които още от вчера започнаха да говорят за цензура. Не може усилията ни да информираме обществото чрез една проста декларация, която дадена медия трябва да подава. Не може тук да говорим за цензура, когато искаме обществото да знае нещо. Тоест, тези, които говорят срещу закона, има какво да крият. Не искат да обявят своите приходи. Не искат да обявят приходите си извън реклама. А смятам, че обществото има нужда да знае. Смятам, че обществото трябва да разбере кои медии срещу какви пари създават така наречените фалшиви новини. Цял свят вече се бори срещу фалшивите новини. Явно е, че ще се бори срещу фалшивите новини. Явно е с информираност. И читателя, зрителя ще знае коя медия, откъде и срещу какво получава пари. Дали получава пари, да речем, от Ангола за анголска политика или от Камерун, или от Севернокорейската република. Няма значение. Обществото трябва да знае, да речем, коя медия, колко пари, какъв голям процент от еврофондовете е получила. И защо точно тази медия получава, да речем, по-голямата част от еврофондовете. Е, там има процедури. Обществото трябва да знае, има ли медии, сайтове, които се финансират от престъпници. Обществото трябва да го знае това нещо. Престъпници са само тези, които са с влязла в сила присъда. Ако някой е влязла в сила присъда, как ще финансира? Престъпници, има обвиняеми, има такива, които се... Обвиняемите не са престъпници. Не са, точно така. Да. Има такива, които се укриват от българското правосъдие, години наред се издирват. Така че целта ни е информираност, целта ни е обществото да знае и с какъв дял разполагат търговците, които разпространяват печатни издания. С колко пункта, крайни точки за продажба на печатни издания разполагат, за да може обществото ясно да види кой какъв дял има и в този сектор, в разпространението на печатни издания, защото спекулациите в тази сфера са огромни. И нека всеки търговец... Тоест категорични сте, че единствената цел е да се избегна спекулация и да има яснота на коя медия какви пари дава, така ли? Целта ни е обществото, гражданите на България сами много лесно с едно кликване да разберат кой какъв пазарен дял има в разпространението и от кого се финансира. Само за това се касае законопроекта. Няма как да има цензура и законът да е насочен срещу някого. Законът е насочен към български граждани с цел информираност. И аз не мисля, че има медии, които има какво да крият. Ако има такива, нека от сега да си кажат какво крият, защото така или иначе нещата ще излязат наяве. Разчитаме обаче да не останеме сами, разчитаме на 100% подкрепа, защото аз не мога да си представя, че в Народното събрание има депутати, които са против това обществото да бъде информирано. Когато тръгнат гласуванията и обсъжданията. Ако има такива народни представители, от сега да си кажат какво има да крият. Последно, закона за КТБ на второ четене мина през, т.е. за вторичното ограбване на КТБ. Промените в закона за банковата несъстоятелност, така да се каже, точно, които предложихте, минаха на второ четене през правната комисия. Да, в дневния ред са за тази седмица и за пленарна зала. Смятате ли, че този законопроект ще стане факт? Да, с предвид гласуването в правна комисия и гласовете и подкрепата на колегите от ГЕРБ, за което им благодаря. Законът ще стане факт и се надявам на скорошни резултати, защото законът наистина е ефективен инструмент в ръцете на синдиците. Благодаря ви много за този разговор. Новините